Здравейте! Аз съм доктор Радина Цекова, лицево-челюстен хирург и отскоро съм част от екипа на естетични клиники SkinLine. В последните години е изключително нашумял въпросът за ейджинга и антиейджинга. Всички ние знаем, че всеки един организъм е подложен на процесите на стареене. Те се обуславят от редица външни и вътрешни фактори и в крайна сметка водят до промени в нашата физиология и анатомия. Когато обаче говорим за естетична медицина, всъщност, един от основните фокуси е лицето. Не случайно това е така. Чрез нашите лица ние комуникираме с околния свят, изразяваме своите чувства и емоции и приемаме тези на околните. Именно за това промените в нашите лица много често водят до понижена самооценка, до понижено самочувствие и много често до депресии. Именно тук е мястото на естетичната медицина като такава. Чрез нея, всъщност, ние можем да забавим времето, а много случаи и да го върнем назад. В днешно време естетичната медицина разполага с богат арсенал от процедури, хирургични и нехирургични такива, както инжекционни, така и апаратни, които могат да ни помогнат в борбата с този процес. Да върнем усмивките на нашите пациенти и тяхното ежедневие да се подобри значително. Затова обаче е много важно да започнем на време превентивните процедури, но още по-важно е да помислим в дълбочина, защото когато се погледнем в огледалото, ние всъщност виждаме повърхността на айсберга. Реално, процесите на стареене обхващат не само повърхностните слоеве на нашите лица, а абсолютно всички. Като започнем от най-дълбоката костна структура, преминем през мускулатура, масни тъкани, лигаменти и стигнем чак тогава до най-повърхностния слой, а именно кожата. Затова е много важно да направим правилна оценка на пациента, да използваме комплексен, холистичен подход и едва тогава да преминем към терапия. Правилната оценка и правилният подбор на процедура или комплекс от такива всъщност обуславят блестящите резултати, натурален, естествен, външен вид и това да постигнем не различна, а най-добрата версия на самите себе си. Затова, ако ме попитате дали аз имам любима процедура, не, нямам. Всяка една процедура може да се превърне в любима, стига да е правилно подбрана и правилно изпълнена.